Здравейте, вие сте с младежкото предаване на телевизия СКАТ. Съгласен ли си? Аз съм Пел Хръстев. Вижте темите и госте днес. Тази семица в предаването Съгласен ли си с Пел Хръстев? Има ли нужда българинато от психолог? Го за студиото Сунгарска. След това, нужна ли е диплома за да забогатееш? Отговорите от Николай Иванов, финансов консултант. И така, в студиото вече е Кристина Сунгарска, психолог, познато лице на нашето предаване. Здравейте, как сте? Здравейте, чувствам се добре, благодаря. Да започнем с това. Има ли нужда българинът от психолог? Какво е това, което вие виждате? Може би не само българина, въобще човек има нужда от това да има психолог. Нали, като аз, когато казвам психолог, може би Обобщавам още няколко лица вътре в тази дума, защото психолога може да бъде и съветник, може да бъде и приятел, може да бъде и човек, на когото да се довери друг човек. Да? В България все още това не е ли нещо, което се гледа по по-различен начин? Не е ли срамно да се ходи на психолог или вече културата ни го позволява? Може би в други години, когато не е имало толкова информация за това какво представлява професията и всъщност колко е спомагаща живота на човека, а, да, тогава със сигурност е имало нещо като, окей, аз съм болен а, и за това няма да си призная и ви съм объркан, но понеже е срамно да ходя на психолог, понеже информацията е в недостиг за това какво представлява професията. И предпочитат хората да остават сами да се борят с проблемите си. Докато в днешно време нещата са различни, защото информацията е вече достъпна. И даже и малките, в смисъл младите хора имат достатъчно такава информация, за да разберат, психологът е като химикалката към татратката. Вие работите ли с млади хора? Какви, какви проблеми може да има един млад човек, че да отиде на психолог? Предимно работя с млади хора и това е изключителна чест за мен. А какво казахте? Какви са какъв... техните проблеми? Да, какъв М -м. проблем може да има един млад човек, че да отиде на психолог? Ами те са безброи в интерес на истина, но не в ония контекст на а, болестта. Нали? Това е в контекста по-скоро на объркването, защото живота до някаква степен а, ги плаши понякога. Защото, когато нямаш опит, всичко това, което идва, за да се справиш, а може да се окаже трудност, може да се окаже предизвикателство, може да се окаже летва, която не може да се премине. И тук в случая, родителите понякога не могат да се справят, защото а, те имат а, своите ангажименти, имат а, своите тревоги, а, поставят на първо място други неща. А пък психическото състояние и здраве са всъщност някакси като подразбиране все едно. Окей, okay, в тази възраст те ще си го израснат, ще премине. Нали, не е нужно чак така психолог. Обаче в същото време забелязвам как не родителите, а децата ме търсят. Нали, децата си записват часове. И то, хайде да не кажем така, децата, бих казала младежите или въобще младите хора. А, защото м това са комбинативни, гъвкави а, умове, които с много леки корекции и подкрепа могат да променят съдбата си в ония смисъл, трудността си и да я преминат по-леко. Каква е средата, в която израстват младите хора в България? Какво е това, от което, от което трябва да се предпазят? Всъщност, тези неща, които са опасни. Защото сте и криминален символ. Да, точно така. Тези неща, които са опасни, всъщност те биха били за плаха и за по-големи. Не, не само за младите като цяло, но... но... Наивността, неопитността, да. разбира се, играят ами, голяма роля. Да, разбира се, само че точно заради това, че в момента информацията е наистина достъпна. Тоест, последствията от тези а, действия, а, те са на лице. Тоест, вече се знае, че употребата на наркотици води до... Фатален край. А, особено злоупотребата. Когато говорим за други деяния, свързани с кражби, с грабежи, с побоища, с а, и други личностни престъпления, също има един край. Нали, и той обикновено е ясен за всички. А, но тук в случая ние, психолозите, наблюдаваме кое е нещото, което води до там. Нали, коя е причината, коя е мотивацията за това детето да вземе решение, да направи и да влезе в такава реактивност? Нали. Защото последствията са ясни за всички. Това не е скрито, не е, не е, не е трудно за разбиране. А, и всъщност трябва да си призная, че в днешно време забелязвам как някои от тези изброени неща, които в момента казах, те са като епидемия. Кои са основните грешки, които правят родителите в възпитанието на децата си? В момента това, което аз наблюдавам, понеже виждат, че така се възпитава едно консуматорско общество. моите хора са част от него свръх задоволяването на всякакви прищрявки, като телефон и последен модел. Това нещо, което го получат без да работят, без да са направили нищо. Не ги ли карат точно това да прибягат към Наркотици, неща, които просто да ти разнообразяват в кавички, като нещо, което просто не са опитали. Ами да, ето тук сега е разликата в мотивацията. Защото а, много ще бъде различно а, и това какъв подход аз ще имам към хората, към младежите. Защото едно е, когато а, младеж подхване наркотиците заради глезотия, заради експеримент, нали, който иска да си направи, защото има някой лев в джоба, а съвсем друго е, когато а, един младеж е объркан, отхвърлен, забравен, а, дисквалифициран. А, и... и това нещо може да отключи употребата към наркотици? Разбира се, че може да го отключи. Алкохола също не е леко а, така... Не е така, като да си... Особено, когато говорим за по-младите. Нали, По-големия има малко по добра възможност за граница, за лимит, докато младия той все още не познава добре границите си, така че алкохола също може да свърши много лоша работа. Така че да. Много голямо значение има кое, коя е причината при започването на употреба на наркотици, защото подходът на психолога е различен както и това, каква терапия ще бъде назначена. Това са абсолютно два различни случаи. Да, има употреба наркотици, но това са два различни случая, два различни казуса. Освен това, има и много други компоненти. Нали, тези два случая могат да бъдат а, а, свързани с това в каква среда са, а, какви са хората около тях, кои са примерите, които имат, а, коя е целта, която следват, ако има такава. А, Нали, те са много съществени и много важни. Но ето, например, този, а, който има последен модел телефон, този, който, примерно, кара кола, вече е на 18 години или по-рано, този, който разполага с а, повече финанси, той има и друго самосъзнание а, за това, какво представлява живот. Съвсем различно от това, когато един човек му е отнето а, това, като. Да си представи, че от него зависи нещо. т.е. неговата гледна точка е важна. Например, а, неговото достоинство, хайде така да го кажем. Защото децата, младежите, те са много хиперчувствителни, когато става въпрос за тяхното достоинство. Когато то е наранено, нещата там започват да се променят доста. Когато се работи с подрастващи тинейджери, така консултацията и с родителите, важна част ли са? Разбира се. Съзнават ли родителите каква е, какво се случва или си го обясняват по някакъв по-различен начин? Всъщност има родители, които неглижират понякога тези а, неща, като труда да, той беше на дискотека, прибра се от 2 часа, зениците му бяха така разширени, нали всичко, беше неадекватен, но сигурно изпил три питията. Смисъл, има някакси неглижиран, после бързат, заминават няка някъде имат и техните неща, с които трябва да се справят. И тук може да се повтори да се потрети, и чак вече на петия-шестия път, когато вече имаме и някакъв друг проблем, който е довел заради употребата на наркотици, примерно, шофирането в нетрезвото състояние, както и шофирането с наркотици. Вече сега това е някаква тема, която наистина разкрива употребата, че тя не е някакво там скрито нещо, то вече е явно. Значи, както казах преди малко, е епидемия. Но има родители, които имат друг тип отношение към децата си и това е стриктното поставяне на задачи. Тоест, задачите да бъдат свършени, да бъдат по-отговорни към това, което правят и следат за това. В този случай тези родители ще имат много по-голяма възможност да разберат още от самото начало какво се случва. Нали. Но когато родителят даде по-рано доверие на детето си, а, смятайки, че то може да се оправи само, а, че то е достатъчно разумно. А, че то ще като може вече да комуникира свободно в света си, неговата среда а, и се справя добре. Това означава, че той е пораснал, нали, че той е станал мъдър. Нали. Но ето тук пак има едни пропукнатини, нали, в които може а, да се случат други събития, които да провокират един човек, един младеж. Младежката престъпност, борим ли се срещу нея, как, какви са успешните методи за това да се а, избегне тя? Защото всичко това, което го обяснихме, в един момент, когато а, вече няма как да си ги набавят тези неща, към които е зависим, отключва точно това. Престъпния ум е нещо, за което трябва още едно предаване да се направи при всички положения, защото то не може да бъде обяснено просто с две изречения. Но сфиру... сформирането на един престъпен ум не е благодарение само на употребата на наркотици, нито на алкохол. Престъпния ум е нещо съвсем различно и неговото сформиране започва благодарение на средата, в която едно дете расте като имам предвид среда, не само семейната, но и тази, в която детето се се утвърждава. И когато примерите, за които ние си говорим, са свързани точно с това, нали, ние да бъдем груби, да нарушаваме пространството на другия, да отнемем неговия телефон, защото просто така сме решили, да му вземем парите, защото смятаме, че те са малко повечко и го глезат, пък ние ще ги прибереме тия пари, да го накажем, да го възпитаваме. А, дали ще откраднем, дали ще набием нали, някой така. Тази саморазправа, нали, която започва при някой от младежите, тя до някаква степен може да бъде направо и оправдана. Тоест, а, много често ми се е случвало, когато има такива случаи, да попитам защо това се направи. И никога няма да забравя, когато на мен лично ми е казвано, че някой го заслужава, че така е редно, че така трябва, че трябва да се накаже този човек, защото той има, пък ние нямаме, пък той е така и разни други неща. Тоест, .е. престъпния ум, той може да влезе в дейността и на арбитър. Нали, кое е редно, кое не е редно, кое е правилно и при един все още недееспособен човек. Ясно. Нали? Това може да бъде... Добре, тема с продължение. Ще ви кажем и за напред. Много ви благодаря за това участие. Кристина Сугарска в предаването Съгласи ли си по телевизия СКАТ? А сега реклами и след това продължаваме.